започна много отдавна. Когато гнусната лятна жега уби моя най-скъп и верен приятел, домашният ми пингвин Янко. Едва ли и друг е обичал домашния си любимец, така както аз обичах Янко, и още докато погребвах безжизненото му и хладно телце, се заклех, че никога повече няма да допусна жегата да ми отнеме мой близък. И така започнах дългия път към създаването на изкуството Кайсай. И макар всички да ми се присмиваха и да твърдяха, че това са само легенди, детски приказки, с които работниците в хладилните заводи приспиват децата си нощем, аз не се отказах. И години се лутах из планината Кайсай в търсене на силата, която да победи жегата.